Alma Liber Consultantski Center и Етинския гастрономичен център на Стелиос Канакис представяме сладкарската серия Традиция. Известни сладки от Европа и Балканите, представени по нови технологии. Сладкарската серия Традиция. Тук ще ви представим рецептата на тортата Шарлот и цялата необходима информация и технология, за да осигурите превъзходно качество, винаги стабилно, на достъпна за всяка българска сладкарница себестойност. Всеки сладкиш има собствената си история. Корените на тортата Шарлот се губят по време на наполеонските войни. Тогава често след битките празнували победата, като готвачите и сладкарите представяли нови рецепти. Сладкишът Шарлот има история на над 250 години и е бил посветен на една от сестрите на аристократа Шарлот, на Шарлот Бронте. Митът казва, че когато тя опитва от новопредставения сладкиш, очарована от вкуса, не обръща внимание на аристократа, чието родители й представили за съпруг. Той обиден си тръгва от вечерята, а Шарлот Бронте заявява, че мъжът, който не може да се наслади на този сладкиш, не може да й бъде съпруг. Тази история се... Алма Либре представя тази малка история, защото смятаме, че всеки сладкиш и неговите нюанси имат собствен характер. Клиентите усещат аурата около сладкиша, а продавачките, ние ги наричаме търговци, са длъжни да знаят и да обясняват към потребителите. Нека опишем накратко сладкиша Шарлот. Лек млечен сладкиш, вкусен пандишман с гъбеста еднородна структура, комбинация с плътен пухкав млечен крем и плодове. Пухкавия пандишпан и плътната млечна сметана, заедно с плодовете в идеална пропорция и структура, осигуряват една пълноценна храна за... Шарлот се сервира през всичките сезони. А сега, нека преминем към производството на тортата Шарлот. Стъпките са 6. Първата стъпка. Пухкавия пандишпан и савуарди Due Capsule Mix ще ги произведеме ние по рецепта с пресни яйца и Due Capsule Mix. Втора стъпка. Пухкав млечен крем Баваруаз Шарлот ще произведеме ние по рецепта с Фонд Роял. Трета стъпка. Черни калибрирани череши 70% в желе, готови от Бакбел. Четвърта стъпка. Сироп с обкусител Дели Пейст ванилия на Фабри. Пета стъпка. Пухкава сметанова декорация с хопла и елевир. Ще произведеме ние по рецепта. А последната стъпка. Пресни плодове, покрити с неутрално желе Diamond Glaze.
В този филм ще представим много подробно, стъпка по стъпка, от първата до последната, как се произвежда и как се сглобява тортата Шарлот. Рецептата и технологията, която представяме в този филм, съотношенията и начинът на работа са абсолютно и само за продуктите суровини, които представяме. За да стане ясно защо избрахме конкретно тези продукти суровини, а не някои други от нашата гама, като представим всяка една от шестте стъпки на рецептата, в началото ще обясняваме подробно причините, които ни накараха да изберем конкретните продукти. В рецептата така са изчислени дозировките на конкретните продукти суровини, съобразени с технологията, че да експлоатираме цялата динамика, която крие всяка суровина в себе си и в комбинация с другите суровини, които участват, да постигаме максимално качество на много добра себестойност. И един от тези продукти суровини да се замести с друг, цялата рецепта разпада. Започваме с пукавия пандешпан Due Capsule Mix. Всеки сладкиш има собствен характер. Пандешпанът е един от важните елементи за всеки сладкиш и трябва да знаем, че не всеки пандешпан става за всички сладкиши. За торта Шарлот съзнателно избрахме пандешпан Due Capsule Mix, защото искаме следните характеристики. Искаме пандешпанът да е много пухкав, с еднородна гъбеста структура, с възможност да поема сироп и с отлична привлекателна визия. В гамата на Alma Libre включихме продукта Duo Capsule Mix от Bakels, Швеция, защото само с този продукт може да се покрият напълно тези характеристики. Поискайте от нас, търговците на Alma Libre, и прочетете внимателно спецификацията сертификата на Duo Capsule Mix. В състава ще откриете финно пшенично брашно, над 15% финно пшенично нишесте, пълномаслено мляко 3,7%, брашно от хмел и, разбира се, специално разработена захар, емулгатори и набухватели. Очевидно, в състава на Due Capsule Mix има натурални продукти, познати на всеки от нас. При определени пропорции няма ли да може сами да успеем да произведем подобен пухкъв пандешпан? През последните 30-40 години индустриите на суровини се специализираха на изключително високо ниво. Шведската фирма Bakels има традиция над 100 години. От Bakels избрахме и ви предлагаме Duo Capsule Mix поради следните причини. Bakels произвежда жито и зърнени продукти в сътворен кръг в собствени под пълен контрол терени. Bakels разработва житните култури и брашната по собствени технологии и методи, осигурявайки точно размера и качеството, което се изисква. Няколко тайни при производство на Duo Capsule Mix. Например, след максимално възможно тънко мелене, центрофугирането на брашната в специални контейнери с високо налягане въздух осигурява най-финното от брашното. Само с това брашно
може да се осигури финната еднородна структура на гъбен пандишпан дуакапсел микс. Друг факт. Захарта, която участва в дуакапсел микс, е предварително изпечена и разработена така, че по време на изпичане да се получи максимално финно карамелизиране на захарта и еднородна структура. Третия факт се състои от самото присъствие на пълномаслено мляко на прах в състава на дуакапсел микс, което превръща пандешпана в изключително вкусен. Присъствието на брашно от хмел в дуакапсел микс осигурява плътна структура и повече вкус. Общо 16 са тези производителни факти и правила на Бакелс, които определят идентичността на дуакапсел микс. Но в крайна сметката нас, производителите, не интересува крайния резултат. Еднородната гъбеста структура на дуакапсел микс, освен че осигурява отлична визия, подпомага за възприемане на сиропа из всяка частичка на пандишпана по естествен начин. Не случайно дуакапсел микс е от най-подходящите пандишпани за сладки, които искаме да сиропираме. Разбира се, не е маловажно за всеки от нас, че пухкавия пандишпан дуакапсел микс се произвежда изключително бързо. А най-важното е, че качеството е винаги стабилно и няма никога да се изложим към нашите клиенти. Качеството е винаги много високо. Заслужава се да отбележим, че цената на пандишпана дуакапсел микс, изпълняван по рецептата, с осигурения обем, вкус и визия, е много ниска. Тази ниска цена може да стане още по-ниска, като се произведат големи количества пухкав пандишпан дуакапсел микс и се съхранят в камерата, добре опаковани с фолио, на минус 18. А сега, нека видим как се произвежда пухкавия пандишпан дуакапсел микс. Пухкавия пандишпан дуакапсел микс се произвежда много бързо и лесно, а благодарение на заводската си структура ще имате винаги стабилни резултати. С суха гребка взимате 800 грама дуакапсел микс и добавяте 500 грама пресни яйца, около 10. Яйцата задължително трябва да бъдат на стайна температура. Извадете ги от хладилника, където ги съхранявате, и ги оставете да се климатизират за 15-20 минути преди употребата. Разбърквате всичките материали заедно на първа скорост за 1 минута и после за 8-10 минути на трета скорост. Получавате един плътен, еднороден, бял, гъст крем, готов за употреба. Пълните поша с готовия пухкав пандишпан дуакапсел микс и ползвате. Крайникът на поша е дуи номер 8. За да оформим външната вертикалната ограда на тортата Шарлот, отбелязваме върху пергаментова хартия линии, граници с разстояние по желание 15-20 см. Обръщаме хартията, мастилото не би трябвало да опира до хранителните продукти и я поставяме върху тавата. С пош поставяме дуакапсел микс като спирал, зигзаг между границите. Thank you.
Съставиме с пош пухкавия пандиспан дуа капсел микс единично като пръсти. Ще получиме известните пандиспанови бискоти савоярди. С тях може да оградите тортата Шарлот и да ги използвате за който друг сладкиш желаете. Тези пандиспанови бисквити са познати като Ladies Fingers или като Spunk Fingers и се използват като пандиспан на тирамису и на много други сладки, както и за декорация. Ако искаме да оформим хоризонтален пантеспанов етаж, поставяме с пош като спирал циклично отвътре навън до екапсел микс. Преди спичане поръсвате с чиста пудра захар и след това печете на 190 градуса за около 15 минути в зависимост от размера. След изпичането, визията ще бъде отлична, а външната структура ще бъде гладка като кадифе. Внимание! Миризмата от яйцата ще се отстрани след 2-3 часа. Капсел Микс е най-стабилният пандишпан, за да освободите вашата фантазия и творчество. Ние в Alma Libre смятаме, че всеки продукт има конкретно предназначение. С Duo Капсел Микс ще произведете невероятни сладки. Експлоатирайте възможностите на този продукт, освободете вашата фантазия и зависимост от вашата цел и клиентите, към които се обръщате, решете какво друго може да включите върху сиропирания пандишпан, за да постигнете желаната от вас качество, цена, употреба. Например, пухкавия пандишпан Duo Капсел Микс може да поеме идеално и навсякъде сироп. Може да се пече в тава, да се сиропира, да се зафили с сметана и плодове и да бъде един висококачествен сладкиш паста за приеми, кетеринги, училища и т.н. с ниска цена и Внимание! Един друг понякога по-евтин подобен продукт от пазара, без пълномаслено мляко или с по-малко такова, няма да осигури плътен вкус на вашите савоярди, на вашия пандишпан. С един друг по-евтин подобен продукт от пазара, с по-едрени почистени брашна, няма да получите еднородната пухкава гъбеста структура и в резултат на това няма да се поеме добре сиропът навсякъде, нито ще има еднородна добра визия.
Савоярдите ще се напукат. Един друг, леко по-евтин продукт от пазара, без кмелово брашно със ставките, няма да ви осигури по естествен път гъстата. Ние смятаме, че правилното използване на качествените материали и освобождаването на динамиката, която крият съставките и тяхната комбинация в един продукт като Duecapsule Mix, е тайната, която се различи вашия сладкиш, вашата сладкарница от другите. Вижте някои идеи с пухкав пандишпан Duecapsule Mix. Освободете вашата фантазия и се обадете, за да ги реализираме заедно в Alma Libre консултантски център, в Атинския или Солунския гастрономичен център, ползвайки съветите и техниките, които колегите от Бакелс от Швеция ще ни дават. Ние сме на ваше разположение. А сега, нека се върнем към нашата рецепта. Нека приготвим крем баваруа Шарлот за пълнеж на нашата торта. Необходимите продукти са млечната сметана 35% елевир, растителната сметана хопла, делипейст ванилия на Фабри и фонд роял на Бакелс. Нека се запознаем с продуктите, за да стане ясно защо избрахме с тези продукти да работим, а не с други. Изборът на продуктите стана с цел да произведем един много пухкав, стабилен, вкусен и финансово изгоден крем. Млечната сметана 35% е левир. Млечната сметана не е нищо друго, освен каймака. Кремът, което се отделя след центрофугиране на краве мляко при определени условия, без допълнителни съставки. При това положение става дума за един изключително чист, натурален продукт. Тогава, защо има различни качества? Защо има различни цени? Най-напред трябва да отбележим, че става дума за един почти първичен натурален продукт. Всичко тръгва от условията и средата, в които се отглеждат кравите, храната, водата и така нататък. Елевир оглежда собствените си крави в изцяло контролируеми условия, така че да се получи висококачествено мляко в еднакви условия. Също така, Елевир използва мляко за производство на сметана от определен период на годината. В специални условия разработва висококачественото мляко и получава натурална 100% чиста млечна сметана без допълнителни съставки. Пастеризира сметаната и я опакова в асептична опаковка. Нека видим конкретно предимствата на млечната сметана Елевир. Чист, натурален продукт без добавки, винаги кадифена структура, плътна, привлекателна визия, винаги стабилно качество през годината, голям обем, ефирен вкус. Очевидно, млечната сметана е чувствителен продукт, доста капризен. Сметаните от мандрите имат изключително малък срок, нестабилна структура и огромна разлика от партида на партида. Не оставя, освен да сравним Елевир сметаната с други натурални сметани, пастеризирани в асептична опаковка и с 35% масленост.
трудна задача, защото показателите в опаковката и състава показват почти същото. Първо, трябва да сме сигурни, че сметаната, която ще изследваме, е 100% натурална, с масленост 35% и че е опакована в еднолитрова асептична опаковка. Вкусът и цветът е от важните очевидни фактори за сравнение, но най-важните показатели са обемът при разбиване, стабилната структура след разбиване, вкусът на разбитата сметана, времетрайността в хладилника, естественият цвят след разбиване, стабилното качество при всяка партида. Направете слепи тестове и сравнете по всички показатели Елевир с други сметани от пазара. Всяка година европейци производители на млечна сметана се конкурират в еднакви условия със същия продукт, млечната сметана, която всеки един от тях произвежда. Конкурират се за пастеоризираната млечна сметана 35% в асептична опаковка. Не е случайно, че избраната от всички комисия след изпитания, проби, дегустации и слепи тестове през последните години дава златния медал винаги на Елевир. Направете сами тези тестове, прочетете съставите, вижте реакцията на вашите сладки в хладилника и консултирайте се с нас, кадрите на Alma Libre. Ние смятаме, че само с млечната сметана Елевир може да се достигне максимално високо и стабилно качество, плътна структура, отлична визия и кадифена структура. Това искаме и за млечния крем Шарлот и настояваме да се работи с млечната сметана Елевир. Това е растителната сметана Хопла. При положение, че имаме един добър млечен крем Елевир с 35% масленост, за какво ни е растителната сметана Хопла? На Бавроас Шарлот за пълнеже искаме пухкава плътна кремова структура и много добър вкус. Поначало растителната сметана Хопла дава много повече обем от млечната. Мазнините на Хопла 26% са палмови и кокосови и се разтопяват веднага в устата без тежък остатък и оформянето на мазна мембрана на непце. Именно поради този тип растителни мазнини на Хопла се получава идеално обединение с млечните мазнини на Елевир, оформяйки плътна и много пухкава структура. Превъзходният вкус се получава именно от кадифената пухкава структура на тази комбинация Хопла-Елевир, но трябва да отбележим, че плътният вкус се дължи най-много на количеството млечни протеини и млечните продукти в Хопла, които се обединяват с животинските млечни съставки на Елевир. Поради тези причини, връзката Хопла и Елевир е неповторима и единствената подходяща за тортата Шарлот. При сметаната Хопла въпросът не е само, че мазнините са 26%, а какъв тип мазнини са включени вътре. Разбиете сами охладена сметана Хопла на 5 градуса и друга от пазара по ваш избор в същите условия и опитвайте вкуса. Вижте как се разтопява в устата сметаната Хопла и сравнете как се разтопяват и дали се разтопяват мазнините на други сметани. Сравнете обема, цвета, а най-важното, сравнете реакцията на сметаната Хопла в хладилника като пълнеж във вашите сладкиши или като декорация. Хопла
няма да изсъхне и няма да се пукне. Хомогенизирането на двете сметани има технология и няколко малки тайни. Растителната сметана хопла има много по-големи набухватели способности от каквато и да е млечна сметана. Затова разбиваме в миксера първо растителната сметана хопла, но не до края. Не трябва да се твърди много. Добавяме млечната сметана и продължаваме за още малко разбиването в миксера, докато се получи еднородна кремова структура. С този пухкав и вкусен крем ще зафилим отгоре тортата Шарлот като декорация в четвъртия етап на нашата рецепта. Затова на този етап разбиваме и хомогенизираме повече количество хопла с елевир и го съхраняваме в хладилника на 5 градуса, за да декорираме по-късно отгоре нашата торта. А за пълнежа баваруаза на тортата Шарлот, освен разбитата и добре хомогенизирана в миксер, както видяхме сметаната елевир и хопла, необходими са още два продукта – фон роял на Бакелс и делипейст ванилия на Фабри. Нека видим какво е фон роял и каква работа върши. По принцип, за пълнежите на торти или сладки ни трябва по-стабилна структура. Ето за това в разбитата сметана хопла с елевир ще добавим и малко фон роял на Бакелс. Поточно, в 100 грама хладна вода добавяме 100 грама фон роял и хомогенизираме. Разтопения фон роял го обединяваме с сместа от сметаните, като ръцно, циклично разбъркваме за малко, докато се получи еднородна структура. Сега имате един много стабилен пълнеж с кремова структура, която няма да се свие в тортата, а ще осигури на тортата здрава структура, отлична визия и идеален разрез. Но нека видим какво е фон роял, защо е необходим и каква работа върши. Обикновено, за да се получи стабилен пълнеж на един сладкиш, ние сладкарите добавяме някакъв сгъстител, за да стане по-твърд стабилен крем. Най-често тези сгъстители придават гумена структура в крема, която понякога стига до отлепване на крема от мандишпана. Друг често срещан проблем е, че кремът още на втория ден започва вътре или отвън сладкиша да се сгъва и да се трансформира, разваляйки изцяло визията на сладкиша. Кремът се дехидратира поради неправилните сгъстители и губи всичките си качества. Решението го дава изцяло фон роял. Фон роял е една сладкарска основа баваруаж, неутрален крем, в който има много добре хомогенизирани жълтици от яйца, захар, желатин и нишесте. Тази си заводска комбинация, където желатинът вече е много добре хомогенизиран и разтворен в общата маса, при включването на фон роял в определена кремова структура, ще се получи уравновесена, стабилна структура, отстранявайки абсолютно всичките споменати проблеми и недостатъци. Самите жълтъци от яйцата
дават превъзходен вкус и естествен кремов цвят. Фонд Роял е основен инструмент за всеки съвременен сладкар, който иска по естествен път да отстрани всичките проблеми покрай структурата на кремовете пълнежи на сладки и торти. Крем Баваруа Шарлот, който ще приготвим за нашата торта Шарлот, се произвежда много бързо и лесно, спазвайки процедурата, която представихме. Разбиваме 300 грама растителна сметана хопла в миксер и като започва да се сгъстява, добавяме 300 грама млечна сметана елевир и 10 грама дели пейст ванилияна фабри. Продължаваме да разбиваме в миксера за около 2 минути. В 100 грама хладна вода... Сега в момента би трябвало да поясняваме, че това е топла част. Може да ми снимаш и ръцете си. Това е топла част. Това е студена част. По студената част към топлата част добавяме на няколко пъти. Това го спираме и продължаваме с шпатулата. Така. Там на секунди. Давай, давай, давай. Сега можеш да спреш. Този крем баваруаж Шарлот ще усетите, че има кадифена структура и е едновременно стабилен и вкусен крем. Няма да се сгъсти и да се трансформира никога и ще осигури за много време една идеална структура и визия във вашата витрина. За рецептата торта Шарлот ще трябва да приготвим и един сироп 30 града, за да сиропираме пухкавия пандешпан Due Capsule Mix. Как се прави този сироп? В 200 грама вода добавяте 250 грама захар и 5 грама делипейст ванилия и варите. Нека започнем сглобяването на тортата Шарлот стъпка по стъпка. Взимаме пухкавия пандеспан Due Capsule Mix ограда и режем отдолу наравно, за да може пандеспановата ограда да стъпи добре в ринга. Режем оградата от вертикалната страна 2 см повече, отколкото е диаметърът на ринга, който ще използваме, за да опира максимално добре в ринга без никакъв отвор. Сиропираме добре пандеспановата ограда Due Capsule Mix от вътрешната страна. Сиропираме също добре и пандеспановите етажи на тортата Шарлот. Поставяме от вътрешната страна на ринга лента Бомбасей и пандеспановата ограда Due Capsule Mix. Второ, поставяме първия етаж пандеспан Due Capsule Mix и сиропираме навсякъде. Трето, поставяте етаж от крем баваруаж Шарлот. Четвърто, поставяме отново пандеспан Due Capsule Mix
и сиропираме пак навсякъде. Пето, поставяме етаж от крем баварлаз Шарлот. Шесто, поставяме тънък слой етаж от черни череши в шеле на Бакпел. Седмо, поставяме третия етаж бантишпан Due Capsule Mix и пак сиропираме навсякъде. Тук е моментът, за да обясним защо сме избрали черните череси в желе на Бакпел, а не други плодове в желе от пазара. Белгийската фирма Бакпел произвежда плодовете в собствени терени по принцип на затворен кръг. Всичко е под пълен контрол. Калибрира и обработва плодовете по най-съвременните методи. Бакпел не използва изкуствени отцветители или аромати, за да отцвети желето или плодовете. Плодовете в желе на Бакпел са сочни и изключително вкусни, цели, еднакви по големина. Благодарение на естествения, натурален, собствен цвят, плодовете няма да отцветят и замразят крема на вашия сладкиш, именно защото няма изкуствени отцветители. Всичките плодове в желе на Бакпел се пекат идеално, без да потъват, защото относителното тегло, плод желе и специалната разработка не го позволява. Плодовете в желе на Бакпел се замразяват без никаква опасност да се сгъне или да се трансформира тялото им. Специално черните череси в желе на Бакпел имат съдържание 70% плод. Разбира се, има начин за разреждане, но не е наша. Специално черните череси в желе на Бакпел имат съдържание 70% плод. Разбира се, има начин за разреждане, но не е нашата цел това. Нашата цел е с малко количество да достигнем много високи резултати по отношение на вкуса, а едновременно с добра себестойност. За да се докаже качеството на Бакпел, направете един прост тест. Поставете в хладилника един слой черни череси Бакпел и в друга чиния един слой от други плодове в желе. Освен размера на плодовете, плътността, цвета и вкуса, което очевидно ще сравните, ще видите изненадващи резултати и реакции след няколко дена във вашия хладилник. Изборът е вас. В този момент тортата е полусглобена и оставя само да се декорира. Преди да минем към декорацията, една много важна забележка. Големия производителен разход, ток, работно време и така нататък, вече е направен. Най-скъпото в цялата процедура до тук е един неосъзнат, много често разход, работното време и енергията. Работното време е почти същото, ако произведем и сглобим 40 торти Шарлот и ако сглобим 10 торти Шарлот. Четиридесет торти Шарлот обаче няма да се продадат в рамките на 7 дена,
колкото е горе-долу срок на годност на тортите Шарлот, съхранени в хладилника. Затова отделяме тортите, които смятаме, че ще се продадат. Пускаме ги, декорираме и ги пускаме по витрините. Останалите торти опаковаме ги много добре с фолио и ги пускаме в фризера на минус 18 градуса. Това удобство дава възможност всеки момент, преди да свърши тортата Шарлот от витрината, да извадим от фризера полуготовата торта Шарлот, да махнем фолиото, да декорираме и да поставим тортата в витрината за продажба. След малко отпускане, тортата ще има абсолютно същите качества, както другите торти Шарлот, които не са минали по процедурата на замразяване. Това е допустимо със 100% успех, без никакво отклонение от качеството, благодарение на финната специална разработка на всяка една от съставките, които участват в тортата Шарлот. Забелязвам, че дори една от съставките, ако е заменена с друг продукт, ако има леко по-зърнеста и неподходяща структура, резултатът след размразяването няма да е задоволителен и ще се появи отклонение от рецептата и резултатът няма да задоволи напълно вашите клиенти. Направете сами сметка. Първа печалба. Висококачествените оригинални материали, описани по-горе, и продукти за тортата Шарлот, осигуряват поначало висококачествен краен резултат. Втора печалба. Висококачествените оригинални материали, описани по-горе, и продукти за тортата Шарлот, осигуряват стабилно и бързо производство. Третата печалба. Висококачествените оригинални материали, описани по-горе, и продукти за тортата Шарлот, осигуряват възможността с малко материали да се открие подходяща мярка, тегло, обем, за да се постигне себестойност и високо качество. Четвъртата печалба. Висококачествените оригинални материали, описани по-горе, и продуктите за торта Шарлот, осигуряват краен резултат, който води до наслада. Това ще накара потребителя да повтори покупката, да осигури оборот и да бъде жива реклама за обекта. Петата печалба е двойна. Висококачествените оригинални материали, описани по-горе. Сега нека минем към декорацията. Декорацията на тортата Шарлот е лесна и бърза. Самият герой на декорацията е пукавия пандешпан Дуа Капсел Микс ограда, така както е поръсан с пудра захар. Зафилваме отгоре с растителна сметана Хопла и Елевир 50/50 с дуй номер 8 и декорираме с малко пресни плодове. Внимание! С малка четка поставяме неутрално студено желе Diamond Glaze, готово за употреба. Това желе има следните предимства. Първо, много е финно и затова се използва малко количество, за да покрие плодовете. Това осигурява реална икономия. Второ, молекулната плътност на желето осигурява пълно запечатване на плода. Не го оставя да диша и в резултат на това осигурява голям живот на плодовете и невероятна визия. Трето. Неутралното Diamond Glaze не губи гланца си, не става мътно, не се сгъстява, не бучи и няма никаква странична миризма. Сладкишът Шарлот е готов в малък вариант за двама или семейна торта за 8-10 души. Може да се гордеете, че във вашия обект ще имате от утре една оригинална Шарлот торта,
на изключително високо качество и цена подходяща за джоба на младите, децата и на всеки съвременен среден българин. Опитът да се намерят заместители или други аналогични продукти с цел още по-ниска себестойност ще води до провал, защото комбинацията на вкусовете и пропорциите е съобразен с конкретните продукти, които се включват в рецептата. Клиентите усещат всичко. Няколко примера. Първо. Количеството млечните протеини, които участват в хопла, в комбинация с 35% млечната сметана елевир, създават условията, за да имаме един много вкусен крем като декорация отгоре. Палмовите мазнини на хопла, в комбинация с 35% изцяло почистена млечна сметана елевир, осигуряват стабилна структура и привлекателна визия поне за 7 дена. Второ, пуховия пандешпан Дуа капсел микс ограда е оригинален, приготвен от вас с пресни яйца и не е закупен от друг производител. Отлична пандешпанова ограда без напуквания и недостатъци. Това дава отличителна черта и характер на вашите торти Шарлот, а савоярдите са оригинални и изключително вкусни. Те не са еднакви, както масово в пазара. Трето. Крем пълнежът с малко отклонение от рецептата или с друг сгъстител вместо фонд роял, ще води до пълен провал за цялата торта, тъй като кремовете етажи няма да съответстват с пухкавата структура, която търсим. Този начин на производство на тортата Шарлот отстранява всички проблеми и осигурява един отличен продукт на много ниска себестойност. Вкусови варианти и нюанси на торта Шарлот има стотици. Консултирайте се с технологиите на Alma Libre, консултантски център, Атинския и Солунския гастрономичен център. Ще ви дадем нови идеи и насоки, за да направим заедно още по-различен, по-характерен Шарлот за вашия обект. Успех! Thank you.